малки зомбита, аз съм DJ Зомби. И това е третия епизод от Minecraft Random Games. Да, почваме след 3 секунди. Ох, извинете. Играе Дани. Миналия път рейджнах от Александро, защото ма спука. Този Дениш го спукаме. И Дениш миналия път не би, нали? Тебе ли тебе? Мене не, аз не съм играл също. Дениш... Не би, аз го бих. Дениш... Пениш, лекъв стан пенис, не ме интересува. Ако гледаш видеото и си българин, ще щупя, да знаеш. Съжалявам, че гледате Джони Тест. Не трябва да става това. Да не размиваме геймърен. Той ще загуби накрая. Той се размия и се връща назад. Защото си мислиш, че ще умре. Не, защото нямам въпче. Той чупи с меч. Вижте, лежете колко умник. Защото е по-бързо. Ghostbuster Майнака получи 10 точки. Така. Бушки. Тук нямаме много хубави работи, честно. Чайто искам го съборя. Ева по средата има Шматка. Искам го съборя. Айде, шматка. Много се. Да, то вече там бати. Шматка. Някакъв кил на някакъв. Голям кипен. Мале, то ще го задеш като прас, честно. Да, ако не му събори. Ще бутне. Шматка, добре, че оцеляха самоуби. Много... Да! При това. При това тя е жена. И май боловете ни свършиха, как гледам. Много боловете. Че сега е много опасно да не му бутне шматката. Вече е. Хубаво да не съм. Сигурен съм, че няма да има. Това па си да прави крафтинг. Батката. Маси пътомост. Обърни се. Споко. Той е килна, то е то наш подпука. То сапортна, бе. Сега ще е за тебе. Ма не сапорта, перота му не стана. Шматка. Казах ти. Шматка. Сега ще отреп си. Шматка. Дениш! Той е грудник. Мри, лоло. Ами, умряхме. Ама май той умря. И той умря. И Дениш умря. По да го яд. Че той умря, ама аз умрах, ама се става. И сега ще играем Survival Game, защото нали е рандом и да не правим една съща работа. Вижте. Има той. Той има количка с чест. Имам и енчантната. За първи път виждам количка с чест. Искам Poison. Искаш Poison, ама няма. Ние с Петко сме играли. И вика, че не игра. Бак, че в матката. Нали че сте играли? Бип към мен. Айде бързо, искам да ги прибия сега. Сега поне да им по-хубавите. Пак е обикновен. Стига, бе! Искам хубави. Искам поне перличка. Няма са падни хубави. Сега е перличка. Не знам, аз за това не гледам. Ами няма перличка. Не знам. Да, няма перла. Ама поне са ти енчантнати. Вау, кожен! Поне имаш енчантнати работи. Да. Затова обичам да играя от 9 мак нагоре. Защото там си тъпа. Какво става, бе? Добре, речнахме. Убихме. И куиднахме и каквото искате нещо. Айде последна игра и Survival Game. Да не ви изкучвам, че само Skywars как някакъв само да кили. Нищо не снимаш. Да, знам. И още не е почнала игра. Така ли правиш? Последно. Чекай се почвам. Джи. Добре, почваме. Айде 10 секунди, ма не дай да лъжиш. Лъжа има 5, 4, 3. Лъжа 2, лъжа 1 има, лъжа. Почна игра.
Не, излагах, сега почна. Не, той ограби честа. Не, излагах. Може да не го е ограби. Добре, че се вижда какво има в честа. Бич. Що другите неща не изне. Ето вземам всичко. Взимай легитките. Ако не ги вземеш, ще пръдне. Ето честа е най-тъпия. Ето съзнайте, че има тинче. Да. Знаеш защо? Като отиваме в базата на наш матка, миналата игра, като аз играх и беше гръмнато всичко там долу. Защото тя отворила отгоре честа и се е гръмна. Бати логиката изкара. Да бе, отворила е честа и се е гръмнала. Фърляме перла! Аз съм бе. Ото Аз тук помисля, се че това е седе тук. вода. Моля. Седе Тук те в дупка. Седе тук. Тук качи, съседа е тук, съседа е тук. Ама той с перла наби. Пуда килнем съседа. Килнем Пуда съседа. килнем съседа. Ще ме най-добрите неща. Не го килнахме, той или Дъмай. той нещо си крафтваше съседа, пади си. Такова е. Килнахме. Виж всички работи. Ти дъма ли си? Не си дъма, бе, за какво ставиш всичко? Аз имам каска. Маха и оная това. Чакай да дам каска. Значи, какво нямаш? Панталон? Мандалони. Ай, сега, кой следващия съсед, кой скилнил? Защото съсед... Кой съсед? Кой съсед ще килне? Ай, то съсед, който тук, но ясно, че тук Мале, Александър от 9. Шматка! И портни съпортвай се! Съпортни наша в света! И сега ще играем Survival Games. И сега идваме когато се. Така на Hunger Games нашия приятел ще ви разкаже за какво се кефи. Може да сме рейджнали, но той поне се кефи. Че сега ще победя тази игра с дървен меч, ако не намеря по-хубав. Както миналата. А миналата игра той рейджна от жена, но както и да е, той сам скина беше на жена. Рейджнахме от момиче Александри плюс, Мандар плюс, Палатърлис, някаква стара. И той поне са кеф, че уби един съсед. Той дет искаш да се извади перо. Вика, що бил, аз съм дядо. Вика, сега ще помня с меча и ти му ръгна един в бип. Да, ме. Ще почваме след това. Аз ме бъгнах. Добре. Читкай са матка. Бързо, като почне ПВП да я чупите. Остай бе. Добре, няма да я чупим, защото не трябва. Тая бати са бачка. Да ни я на бип. В бип. Затова Сега става бип. не казвам го, не говоря го. Енди да като говориш го в стени, поне ни го каза. Рейдж. Рейджнахме хората. Сега няма да има нищо. Оглеждаме се както винаги. Много стръмно оглеждаме Ти се. пропусна често. Няма никакъв чест, доковаш. Там горе има, бе. Помниш ли? Да. Да. Добре, че аз помня, иначе той не ще го вземе. Щях да го взема, защото щях да го закътъкича да е тук. Така че не си нищо помогна. Сега да видим в този чест какви богати. Ендър Букуц. Пак става теч. Букут са. Ето какво. Пичу я да. Омага, я изярези легите. Защото ме пичу. Нашия приятел е голям. Ето! Ще ми видите ръката! Като се загледате, прилича на прасе. Както и да е. По-добре. Рейч, искам чест. Добре, аз сега ще говоря от името на Стив. Искам чест. Иначе няма да бия жена ми. А тогава няма да сме женени. И тогава... жена ми пука с дървен меч. Бягай! Бягай, Рейч! Забъгнах и жена ми ма би. Жена ми ръга меч в бип. И аз умрях. Не, живи сме се още. Жена ни. Жена не е Букук. Ей, Букук, бягай! Така. Хорца, това е за края на клипа. Надявам се да ви харесал. И ще се видим следващия път. Чао, чао.